чакането на опашките е убийствено. Смисъл, не може човек, който идва от 1000 километри турист, става въпрос, да купуват ски пасове и да чакат по час-два и да вместо да трупат удоволствие от карането на ски, да се изнервят по този начин. Абсолютно всички сме на едно мнение, защото то се вижда, то не може да се подмине. Опашките стигат от едната и от другата страна до светофарите на около кабинковия лифт. Същата работа се получава и горе на Бъндаришка поляна. Туристите пак отново започват да чакат, за да се доберат до всички точки на пистите на ски зоната. Жалкото е, че има инвеститор в лицето на концесионера, който иска да довърши ски зоната. Някой пречи, не знам каква е логиката. Вместо да се създават още повече работни места и в града, и дори от околията, така се получава нещо, което е неразбираемо. Аз и друг път съм казал, че когато се прави всичко разумно, в смисъл да се спазват нещата, които специалистите препоръчват за изграждане на такива съоръжения, няма никакъв проблем, напротив. Вижда се и Бъндаришка поляна, че лятото е райско кътче и за деца, и за колоездене, и за походи, и за преходи. Пистите се рекултивират, озеленени са. Така че не виждам какъв е проблем, ако всичко това се направи разумно и както трябва. Като излезнеш в планината, виждаш и поддържаните пътеки. Всяка година се събираме и почистваме ски зоната, не само ски зоната, и другите части на планината. Смея да кажа, че Пирин е една от най-чистите и най-подредените планини. В този вид бизнес ни определят туристите, така че ако има отлив на туристи, ние загиваме, смисъл какво правим. Така че трябва да се бориме за довършване на ски зоната, защото тя определя всичко, бизнеса в целия град.